Средните цени на оранжерийните домати на едро в страната се оказаха с 63 стотинки по-високи, отколкото в началото на годината. След нова година доматите са вървели на тържищата по около 2 лева и 22 стотинки за килограм, а на 30 април по 2 лева и 85 стотинки. Пиперът също е скочил с 16%. Цената на краставиците се увеличила с 40 стотинки, а на бананите с 20 стотинки. Тревожното е, че това става в началото на май, след като през целия април цените на горивата бяха много по-ниски, отколкото през януари и февруари. Завишени са. Скъпичка. Може и по-ниско да бъде. Пари искат да печелят много. А пък ние за нас е скъпо. Скъп е търновския пазар. Какво ви правите, че е скъпо? По принцип си това е най-скъпия пазар в България. Лично какво предпочитате? За момента по-евтино, защото нали виждате какво е положението. Без работа сме и за това. Прекупвачите твърдят, че заради голямото увеличение на стоковите тържища се налага да вдигат цени. Производителите пък са на мнение, че продукцията им се продава на ниски цени. Да ви кажа, определено салатите си запазват цената, поне за сега. Не знам за бъдеще как ще бъде, но много драстично падна цената на зелето. На пролетното зеле, по това време никога не се е продавало на 1 лев, но така, такива са условията. Най-голямото поскъпване с около 1,5 лева се наблюдава при кашкавала и краве сиренето, сочат още данните от сайта на Държавната комисия по стоковите борси и тържища. А цените на олиото и захарта са поредният парадокс на пазара на едро, тъй като на световните борси цените им от доста време падат, а у нас се качват.